Виж квартал ми, каква луница. Искам да се взема къщи, не сам място да се взема, ето не сам. Да се построя къща. Вижте колко е тихо, не съм приятно. Да имам къща тук да имам къща, много е добре. Перфектно. Тишина, ви само столчите се чуват. В квартал луница, направо луница. Те хора нямат въобще капка. Това всичко в лотвите не са живи. Лот, да знаете, възлюбени, Лот. Лот по този начин измъкваш си на спокойствие, за да има отговор с Бога. Защото много го смущаваха. Голямо смущение имаше Лот. Лот имаше голямо смущение. Пукна ми се гумата и сега трябва много да направя гума. Много да направя гума. Вижте ви среща Берите ви среща. И колко зима. Аз няма сега. Пак е добре, виж колко днес. Добре пак. Пак е добре. Но в квартал чувате луница направо. Не знам дали чувате ви, но нещо сватба има. Така че, брате, чувате. Аз съм в квартал, извън квартал. Ето до моста. До моста съм. Ето тук е да ми дава да се направи една къща, много хубаво. Ма без мъдре харе съм тук. Без мъдре харе. Тръгнах да купувам за спалната. За спалната едно винтовера. Много скъп стола винтовера. Сам за 2 болта дам ли стола глупости. Скъп, много скъп. Да, тръгвам. Аз тръгвам си в квартал. Но искам да кажа за хората да потърсят Христа докле ден. Търсете го, възлюбени. Търсете го, за да го намерите. Промявайте в Христа. Христовото благоление определено за всеки ден. Но не за разкой да прехосваме. Не да прехосваме. Заближите тези хора, които получават одобрение и хваление от човеци. От човек никога ще не приеме хвала. Влак.
никога ще не приеме хвала от човек. Аз те допреждам. Ако искаш да приемеш хвала, единствено хвалата от Христа, истинската хвала, която ще израдва вечно, а не хвала от човеци, тук да си добре след смъртта вечно скърбен. Каквото Исус ти дава един шанс. Днеска да спробваш да привлечеш Божия поглед, за да ти подхвали Исус. Не човеке. Разберете. Ако ви подхвалва човек, горко ми, тежко ми за всеки. Той човек там. Човек е, виждате го. Плакайже. Човека работи. Хайде, брате, да тръгвам, защото достъпът ме се чака, достъпът до Сливен. До Сливен достъпът. Но знаете какво приятно тук нощта да си. Много е приятно. Бъдете благословени, възлюбени. Ето лаката стоя, тръгна вече. Хайде, мили брате, сестри. Аз ви казвах, търсете Христа, прожите се. Хвала от Христа, приемете, възлюбени. Амин.